Здравейте хора, аз съм Стив Чубеки и това е втори епизод на играта Clash of Clans. Както знаете, миналия епизод бяхме второ ниво, сега сме девето. Таунхала ни е трети левел, имаме си бомби, имаме си голд сториджа на четвърти и на пак на четвърти. Имаме еликсир колектор на 2 и 4 2, мини на 2 на 5 и 1 на 4, имаме си арми камп от 1 и 2 левел, имаме си 2 бараки 2 левел, кенаните ни са по 2 левел, имаме 2 билдеринг хата и да, ще взето няма много промени, подковах това клан касълче и мисля да събера 40 000 и да... Да събера 40 000 и да създам клан. Опа, джембокс. Сега ще изчакаме ето тук. Мисля в този епизод да направя две битки. Този епизод е колкото да ви покажа какво съм правил в изминалата седмица, която беше. Сега може би, не може би, аз ще сложа след като стане този джембокс. Сложа ето този мортар, защото още не съм го сложил. А ще е добре да имаме един мортар ето тук. Този кенън ще бъде преместен. Този кенън ще бъде преместен. Ето така виждате 25 джема. Ето така. Това дърво за сега няма го махам. Той кенън ще бъде... Не, всъщност дървото ще го махам. Е така. И той кенън ще го сложа ето тука. Този кенън малко насам. Да. Перфектни са. За да няма... джем, окей. И тук, за да няма никакви проблеми. Ето. Така, за да мога да съм сигурен, че няма да ме атакуват. Опа, колекче, значи са ни атакували. Да, няма място за голд. Да, сега ще сложа и ето този мортар. Този мортар ще бъде сложен ето тук и ще охранява почти целия лагер, което е изключително хубавичко. И отново сме фул. Те бързо си върнахме тези 8к. Сега, да, още не съм лига, 156 имам. Тук виждате, той ни е нападнал не за 15 000 голд с 4 джанта и 12 барбериана. Тук са ни нападнали, сме загубили, аз съм правилни малки битчице, които съм ги забива. Тук съм загубил, но успях да взема малко голд, защото ми трябваше голд. Окей, извинявам се. Да, голд нямаме. И да, в следващия епизод ще вгрейна бараките, за да мога да имам джайант. Да, още съм на втори лея бараките. Изключително гадно. Сега ще потърсим матч. Не. Много малко неща имаш. И сега, знаете ли какво се осъзнавам? Аз съм много тъп. Аз съм много, много тъп. Аз съм най-тъпия човек. Забравих да включа звука на играта. Както и да е. Този ми харесва 1000. Има долу бараки, билдеринг хътовете му. И е там. Има Archer Tower Level 2, един кенън, 2 кенъна. Айде, атакуваме го. Нали он 20 барбериана така. И тук малко барбериани. Това е 10 да не останат. Те на барберените, те се правят лесно.
изключваме 50 барбери на битката. Да видим какво ще направят. Дали ще успеем да на... О, не, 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 замина. Кенанчето замина. Толкова бар... Не, барбериенти го убиха. Край, край на танха. Нас звезда успяхме да вземем. Единственото, което ме преснявам в момента, че не е такова Тарчер Тауара. Което е лошо. Защото Арчер Тауара ми сваля от единиците. Но да, ще го атакуват. Болт граб, окей. Okay. Това са още чимчета. Да, такова хубаво. Там беше и той. О, той е малко кръв. Браво. Окей. Сега касала, пан касала. Замина е той. И... тука... арми кампа и... бараките, арми кампа се замина за секунди. Доста толкова много барберен човек, това се очаква. Сега се раз... един отива. Оо, гледай Коста, гледай. Колко барберена само отиват към билдърен хата. Край. И стана още един билдърен хат. Айде сега в другата посока. Има ли... не, има смисъл от 3 звезди. Не знам, що му има смисъл от 3 звезди за бека. Лейте камъни тя така. Давай. Не са ни унищожили много от барберените. Като гледам има около 30 на оцелели барбериана. 20 поне пътък. Бам. Айде. Goodbye my friend. 1600 и голд, 1800 еликсири, 30 на купички. Много добре. Получаваме 5 джема, имаме 301 джема вече. Yeah. Не мога колек на брат. Определено ще ни трябва да погледнем голд сториджи, тъй като много го отправя. Да. Да бе. Сега пак ще използвам Барбериан само. Защото барберианите не е много макефът. Правят изключително много демидж. И ще се върна, когато Барбериан стана готов за последната битка, която ще правим този епизод. И така, нашата армия стана готова. Виждате, сега ще направим битка. Извинявам се, бяхме прекъснати тук. Сега да направим една битка, да намерим един човек. О, ти си... О, има мортар. И голям Арчер Тауър. Next. Fucking shit, меле. Сега се връщам. Извинявам се. Видяхте какво стана. Connection error ми даде. Сега final match. Майка ти да е. Така, извинявам се. О, технически проблеми. 2000 много гото човек. Пък аз нямам къде го складирам. Сега ще атакуваме тоя. И ще мога атакуваме мортара. 25, 26 и 10, 9 сустая. Главната ми част барберенци е пусна тук, защото има мортар кенан и... Да, има два кенана и мортар. Това се... Я за това основната част хората ги пусна в долу към мортара. Станахме с 5 барберенци. Които ще излъзе това, да помагат. Защото барбиренци правят изключително лесно. Нека бъдат много лесно, това ще ги спомня. Да, гледай как стана бълденхата. Бълденхата тръгна, че толкова много барбиренци ще нападнат. Сега си взимаме голд, който няма къде да го събират с къде. О, още джемове. Перфектно. Goodbye my friend. 100%. Според мен грешката му беше, че сложил мортара и кенаните. Fucking
Shit, made in treasure, окей. Значи мога го взема по всяко време. Реках, че сега ще ми дадеш 10 000 голда и така. И шата гръмна, човек. Treasure, окей. Имаме 10 000 голда и 10 000 еликсир. Си ги взема, като си направя. Тук имам 3000 злато. Тук имам... Не знам си колко... Тук имам не знам си колко голд. Просто много, много голд, човек. Окей. Това смятам да е за видеото. Ще се видим в следващото видео. В следващото видео, кога ще кончат на седмица, кога се пре. И надявам се, път да ви харесал. Харесайте, коментирайте, абонирайте се. Следващия клип, тия храсти, може би ще ги няма. И до скоро.